Ниското налягане на последен етаж, ето го решението. Аз съм Кирил от Солас и това е ремонт без филтър. Първото и основно нещо, което правим, е подменяме щранговете, които се използват. Взели сме вода от щранга на кухнята, като той е щрангът с по-малък дебит и по-малко ползване, за разлика от този, който е в банята. След което сме докарали водата до позиция, където абсолютно всичко ще бъде скрито зад вграден гардероб, като започваме филтрираща система, за да премахнем всички едри частици, които замърсяват водата ви. След което, най-важният елемент, точно тук ще бъде инверторната помпа. Не бустер помпа, а инверторна помпа, която ще вдигне налягането ви до 2,5 бара и няма да имате абсолютно никакъв проблем. След което, като проследите пътя на водата, ще видите как идваме до другата част от системата, която е много важна, а това е системата за омекотяване на водата. Това ще ви помогне да нямате абсолютно никакъв котлен камък, който да замърси вашия бойлер, да направи плочките в банята ви бели или абсолютно всичко, което е в банята, да му унищожи дълготрайно хубавия ефект. Имаме едно много интересно нещо, клапан, тъй като сме на последен етаж. Това е клапана за обезвъздушаване, който обикновено се крие зад тоалетна или нещо друго, но тъй като ние сме затворили абсолютно всичко в банята, която ще видите по-късно, сме го изкарали на позиция, където лесно може да бъде ревизиран. Освен цялата система, която е за пречистване, вдигане на налягането и омекотяване на водата, точно тук ще имаме пералня и сушилня. Една на друга ще имаме бойлер, който е точно от обратната страна на банята, като това означава, че не повече от 1-2 секунди и ще имате топла вода. А за електрическата система, за нея ще поговорим в следващото видео.